Здравейте, кино фенове! Как сте? Надявам се ваканцията вече да е дошла за повечето от вас и вече да имате малко повече свободно време, така да отидете на някое кино или пък да поспортувате или просто да не правите нищо и да се помотаете с приятели. Абе, питали сте се дали и какво може би щеше да стане, ако филмите бяха истински и можеше да живеем в тях? Звучи яко, първо четене, екшен, романтика, малко драма и накрая хепи енд. Да, ама не винаги е така. Ако филмите бяха истински, щеше да е малко по-различно. Слушай, какво става? Значи, един много супер здрав голям робот каза, че от бъдещето ще ме спаси от друг робот от бъдещето, който трябва да ме убие. Е, какво правим сега? Мисля, че има само един начин да разрешим този спор. Като истински мъже! Айде! Айде, здраве! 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 Много се уважавам те, много! Когато ме преди. Дойде време и да разбереш истината, Хари. Ти си магиосник. Ето това е твоята магическа пръчка, с която мога да правиш всякакви магии. Трябва да направим нещо! Знам какво трябва да направя. За семейството. Казах ти, че някои филми няма как да се изсъски. Ами май беше прав. Ами вие кинофенове, какво мислите? Смятате ли, че теж да е яко филмите да бяха истински? Кажете ни долу в коментар. Абе, ако видеото ви е харесало, наценете го този лайк и ако съберем 2000 харесвания, ще направим втора част. Да, също така не кажете кои филми да включим в нея, ако въобще искате такива. А за да не изпуснете видеото, когато излезе, абонирайте се и натиснете тази камбанка, хаштаг камбанката на Кинофен. Също чекнете и нашия инстаграм, където в момента върви един много интересен гивауей за Игра на тронове. Така че последвайте ни и чекнете правилата. Ще се видим следващия път. Чао! Чао! Като истински мъже! Мисля, да. Той паща вола, моята ръгаш, да спаме някъде. Айде! Трябва да правим нещо! Трябва!